Чувани си. Сега, понеже е модерно, трябва да чете жена, но ще чета аз. Което представите си, който каквото иска да се представя, разбира се. Ще чета Мария Илиева, която е там, аплодисменти за нея. Благодаря. Новата ти книга, нали така беше? Да. Добре. Това стихотворение, което съм си избрал, първо е «През блендата на делника». През блендата на делника изтича залеза. В едно неизбунтувано примирие. Смълчано някак си небето, прибираш чупени криле на птици, така и недостигнали простора от люшкането между минало и бъдеще. Хоризонтът е безкраен като истинност, разплитаща фалшивите зачатия. Един копнеж по тъмно се разлиства. Брашлянът бе отровен. Това се нарича илюзия. Живеем с теб в една илюзия и някак си невидимо се разминаваме в ръба на сенките под дланите изтиващи. Нима не сещаш, че под пръстите ти пръскаш ме на хиляди частици, докосваш ме, не се хаби, не виждам смисъл. Нямам нужда от паднали ангели, в този свят не ни е писано. Усещам ти, ще се разминем. Безнадежно, това си го харесвам като заглавие, за това ще го прочета. Нежността, с която ме докосваш, пари в миглите, защото всичкото е толкова преходно и толкова жалко, че ще преболи. Не ме целувай никога отново, защото губя се в необятна ти, а никой никога не е изтръгвал, душата ми единствено с устни. Не е обсебвал всяка моя клетка и карал ме единствено да чувствам, за сетен път куп нея залеза, строящо в сърцето на зениците, и пак съм твоя, ала всъщност ничия, когато те изплаквам насред листите, зато и не ме докосвай, моля те. За утрото надежда няма. Ето това е за Грок. Грок се казва, затова ще го прочета много вкусно. Ела при мен ще ти направя Грок, стък на ром, на цитрус и канела. За миг загъби отделнично русло. Аз искам само да се сгуша в тебе, да пием искам за една любов, която истински ни свързва и разделя. Която пари в устните до гроб, макар да не делим една постеля, ела веднъж, заклевам те, мълчи, в ръцете нека огъня изтине. И само спомена с тебе отнеси, крещейки как възкръсвах и умирах, докосването аз и ти сами, остава чувството заченото у мене, накрая ще си тръгнеш, а боли, погубени от непростима нежност. И нека да завърша с това, това си го харесах, живот се казва, но сега ще разберете какво се случва в този живот. По принцип и изобщо. Картофи, хляб, повекнал, зеленчук, помъкнали в пазарските си чан. Един те псува, друг пък луд, ухилено се хвърля от етажа. Едно такова сиво битие похърква сред подрипаните ризи. Квичи от ценности изрителното псе. Какво остава ти, освен да се напиеш? Поне шишето ти е верен друг. Струшаваш празните илюзии в екрана. Картоф и хляб, обекнал зеленчук, живот, в който теб те няма. Благодаря, Мария. Това ми интересува. Благодаря. Хайде следващия път.